За една нощ картината в България се промени и от пролет, вече картината изглежда на много места зимна, продължават ли обаче снеговалежите и дъждовете в страната? Обсъждаме с професор Рачев. Професоре, насочваме вниманието основно към карловските населени места, защото там хората пак изпитват тревога, има обявено частично бедствено положение. Поемам ангажимента с много голяма вероятност да кажа, че няма да има опасност. Поради простата причина, че снеговалежите първо ще намалеят, в повечето случаи във високата част на Средна гора ще бъдат от сняг и след това ни очаква един период в събота и в неделя, където снеговалежите и валежите ще бъдат изместени в Северна България. Така че много-много голяма е вероятността да няма никакви проблеми в тези райони от метеорологична гледна точка. А въобще снеговалежите в страната ще продължат ли така, че да натрупат снежна покривка на някои места? Ще го усетят. Определено, определено и само след секунди ще видим. Но да покажа това, което причини това снежно бедствие, защото сега заглавията са много бомбастични, макар че нищо невероятно не се е случило. Има места с на предела, в района на Разлог, на Банско, в района на Смолен, на Пампорово. Винаги е имало сняг. Два тира с летни гуми могат да свършат цялата работа на всички останали. Ето го Средиземноморския циклон, а това е днеска на обед. Така изглежда синоптичната обстановка. И ето тази синя чертичка, която малко продължава и в България, раздели България на две. Западна България хладничко с снеговалежи и южна и източна България много по-топло. Стара Загора 5 градуса, вие ми казахте във Варна. Хасково 8 градуса, във Варна 8 градуса и там вали дъжд. Това нещо, цялото ще се придвижи в източна, в североизточна посока и този оклюзионен фронт ще предизвика валежите, които очакваме днес след обед и по-късно през нощта, главно в северната част на България. И ако покажем следващата графика, това е графиката, която показва височината на снежната покривка, която очаква двата големи модела. Това е 29-ти събота вечерта и това е 29-ти събота вечерта. Това е европейския модел и това е американския модел. Символична снежна покривка прогнозират американците. Докато, и аз повече мисля, че това ще се осъществи, все пак моята лична прогноза клони към европейския модел, сериозна снежна покривка в Северна България с пред Балкана 20 см и района на Русе, който поне от снощи е така забоден да има повече сняг. Всичкото това ще се, както се изнесе циклона в североизточна посока, в Северна България утре и други ден би трябвало да вали много повече, отколкото в Южна България, където снеговалежите ще бъдат символични. И ето това петно в така горно-тракийската низина, което е с много по-малко валежи. Това показва, че понякога не можеш да напипаш истината дори 24 часа преди реализацията на процеса. Много е сложно и понякога нещата се бъркат. Така че това е прогноза в края. Краищата, казвали сме, не е диагноза, а е прогноза. Дори тази краткосрочна прогноза, която 90% е вярна, има вероятност понякога да не се осъществи. Аз лично залагам, че в следващите часове валежите ще бъдат преди всичко в Северна България и то тези валежи ще бъдат от сняг. И по двата модела виждам, че по морето и в югоизточната част на страната едва ли ще има много сняг. Тази част, той в Бургас вчера преваля малко сняг, след това го обърна вече от морето, защото морето е 7-8 градуса, дойде по-топъл въздух и го пресече. Няма как в Бургас и в Ахтопол, примерно, да има. Понякога се случва, макар и рядко на 10 години, сериозна обстановка. На 500 и нещо метра надморска височина. В София започваме сега с 550 метра надморска височина. В София нищо съществено в следващите дни. Относително продължава да е, колкото вчера софиянци и особено софиянки бяха с едни шапки, едни така заметнати шалове, то беше качулки, страшна работа.
гадничко, студено време, както казват моите студенти, но температурите не са типично зимни, отрицателни, близко до отрицателните, близко до нулата сутрин и няколко градуса над нулата. Няма валежи. И това, което казах преди час. Очаква се сериозен циклон, средиземноморски циклон с много сняг за Балканите между 3 и 5 феврари. Края на другата седмица. Да, и американски модел, и нашият европейски модел са много добре, трогателно единодушни в това отношение. На цяла България би трябвало да вали сняг, ако нещата се развият в тази посока. Но единодушието е на лице. Предстои да видим в вторник, ще видим какво е положението. Естествен или изкуствен сняг ще правят на Боровец, да погледнем как изглеждат нещата. Каквото там искат, каквото им е необходимо. Сега му е времето и малко да поработят оръдията, макар че това е доста скъпо занимание, за да формират тая хубава снежна покривка, която ще остане до края на и на зимата, дори в началото на пролета. Ето го Боровец, който най-после има последователни няколко дни, ледени дни. Т.е. максималните температури ще останат отрицателни. Сутрешните ще бъдат между 4 и 7 градуса. И говориме за снежинки, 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 снежинки. По-малко и природен, а може и антропогенен сняг. Време само за почивка и за зимни спорта. На другия полюс, буквално и в преносен смисъл, Пловдив. Пловдив. С положителни градуси. Дали тук ще бъде 1 градус или ще бъде 0 градуса. Пловдив си е топло. Приключваме днеска с валежният процес. И това, което е характерно за цяла Южна България, е вече по-топличкото и сравнително невалежно време. И виждаме доста слънце в Пловдив. Приятно за разходка. От Пловдив в Стара Загора. Стара Загора. Коментирахме вече, че и там температурите са. Да, при всички положения температурите са положителни. Ето го този процес, който евентуално ще настъпи с изясняването на времето сутрин. Все пак края на месеца ще станем почти 10 часа деня. Расте. По 2, по 3 минутки на ден деня расте и той ще оказва все повече и повече внимание, влияние, защото слънцето се изкачва нагоре. Така че есента, зимата и февруари месец, малък сечко, колкото иде, няма как да не си отиде. Предстои да видим, макар че се очаква той да е малко по-топъл. Отново липса на валежи. Продължават валежите от дъжд с изтеглянето на циклона в източна посока. Бургас го споменахме, да не пропуснем и Варна. Варна задължително. Варна висока температура, главно заради ето това нещо. Източния вятър, който в случая през лятото дава една свежест, идва от морето, много приятно. В този случай затопля сушата, високи температури с отминаването на процеса, малко по-хладно. Липса на валежи. В събота ще бъде това нещо, като Варна ще бъде на границата между дъжд и сняг, по всяка вероятност. Ще бъде интересно, ако и във Варна падне някой мокър снежинка. Да изпратят хората снимки и видео, може и не само от счупени плочки, тротуари или опасно шофиране. Времето в Русе, вие казахте, че там сега има повечко сняг. В Русе вали дъжд. Вали дъжд, снега евентуално би трябвало да бъде по европейския модел, докато швейцарците, което показваме в момента, не са много съгласни с тази идея и са го обърнали на сняг, на дъжд. Макар че това са много близки температури, за да фазовия преход да бъде извършен от дъжд в сняг. И ще бъде много интересно в събота, в обедните новини, да видим какво ще вали в Русе и дали ще бъде пък чак толкова страшно. И Плевен на хоризонта. Плевен, както винаги, като апотеоз на континенталния климат. Плевен също, значи до 5 часа вали до Свищов, Плевен, Кърджали, сняг в източната част, вали дъжд. До този момент валеше дъжд в Плевен, вчера го обърна на мокър сняг и след събота и неделя се очакват снеговалежи.
Макар и не толкова съществени, колкото, да кажем, в Родопите. Ни един град там горе в ъгълчето на страната. Един хубав град с много особен климат, който приключва процеса за него, тъй като е най-назапад, най-рано приключва процеса. Още днеска в събота с нахлуването на западен поток ще стане малко по-хладно, за да видят една снежинка или може би две. Както снегорините обикаляха София тази сутрин, практически почти нямаха никаква работа, след което остава едно нормално зимно време, като отново обръща внимание очаквани 3-5. Специално трябва да обърнем внимание да не се осъществи, той може би ще се осъществи с много снежен, хубав, дълбок средиземноморски циклон. Професоре, благодаря ви. Следваща среща в телевизионния ефир и ефира на тази сутрин, в последния ден на януари, 31 януари. Как ще изпратим януари и как ще посрещнем малък сечко? Ще задължително. Тогава. Благодаря ви. А предаването ни продължава с интересни и важни теми. Останете с нас.